Здравейте! Приятно ми е, аз съм Милена и днес искам да направя едно видео, в което ще обясня как работи една матрица. Защото много колеги, които започват онлайн бизнес сега стартират, или пък дори и такива, които са от доста време в индустрията, все още не са достатъчно наясно, не са работили матрица и не знаят как работи този модел. Още в началото бих искала да кажа, че трите модела на MLM бизнес, трите основни структури, всъщност са бинар, матрица и унилевел структура. Естествено, всяка една компания има възможност да избере по кой модел да работи, по кой модел да се развива и как да възнагради своите дистрибутори. Но матрицата е първият модел, на който ще се спрем. Защо така? Защото лично според мен матрицата е особено подходяща за начинаещи в този бизнес. Матрицата е един сравнително лек модел, с който би могъл да се справи всеки без особен опит и без особени умения. Така че лично аз препоръчвам, ако те първа стартирате в онлайн бизнеса и се колебаете какъв модел на MLM компания да изберете, насочете се именно към матрица за вашия старт. Защо е така? Защото всъщност в матрицата има един ефект, който се нарича spillover. Това означава, че в структурата под вас е възможно да попаднат хора от вашата спонсорска линия. И колкото вашата спонсорска линия е по-силна, колкото е по-работеща, колкото са по-опитни хората в нея, толкова по-добре за самия вас. Защото вземайки позиция в една такава структура, имате възможност веднага да започнете да печелите, дори докато се учите. За пример съм решила да дам една доста популярна напоследък матрица, както в България, така и в много държави. Това е компанията Stiford. Тя е от 6 години на пазара, развива се изключително успешно, има стотици хиляди членове по цял свят, защото тя оперира във всяка една държава по света. И аз лично участвам в нея от 2016 година. Само, че това не е първата матрица, в която аз участвам. Преди това участвах и в една друга компания, която беше избрала този план. Така че имам достатъчно богат опит точно с този модел на правене на бизнес. Естествено, има различни матрици. Първото, което ние трябва да знаем, е матрицата какво представлява. Примерно тази е 2 по 14. Това означава, че имаме две позиции в ширина и 14 позиции, 14 реда всъщност в дълбочина, от които ние имаме възможност да печелим. Естествено, има различни матрици, има 2 по 2, има 3 по 2, това означава 3 по 2, означава, че са по 3 позиции в широчината и 2 реда в дълбочината. Това са позициите всъщност, от които ние печелим. Имам пример и за такава матрица. Такава е Powerhouse Feeder, но тя е малко по-специфична матрица. Всъщност това е симбиоза между Cycler и матрица. Тъй като другия показател, по който можем да правим сравнение, е не само в колко нива в дълбочина печелим и колко е широка нашата матрица. Другия показател, по който можем да ги сравняваме, и всъщност, който е много важен, бих казала основен, е дали това е Company Forced матрица или е Powerline Forced матрица. Forced означава, естествено и на български имаме такава дума, форсирана.
но това всъщност определя дали матрицата се запълва автоматично от компанията. Всъщност всеки нов член, който се присъединява към тази компания, взема своето място в матрицата по реда на своето присъединяване. А Powerline Force матрица означава, че всъщност вие запълвате позициите във вашата матрица заедно с хората от вашата спонсорска линия. Техните нови хора, те също идват след вас, след като вече вие сте заели своята позиция. Естествено, ако вашата спонсорска линия е силна, както казах в началото, вие имате възможност да получите хора след себе си, без директно да сте регистрирали никого. Естествено, и двата варианта са добри. Аз имам примери и за двата варианта. Примерно StyleForm е матрица форсирана от спонсорската линия, докато Powerhouse Feeder е матрица форсирана от компанията. Когато матрицата е форсирана от компанията, това позволява да печелите напълно пасивно. Изцяло пасивно, на 100% пасивно. Защото дори вие да не промотирате, дори вие да не регистрирате директно никого, всеки един нов член, който се присъединява към тази компания, без значение кой го регистрира, има възможност да попадне след вас. Тоест в Powerhouse Feeder хората, които аз съм регистрирала директно, аз за това съм получила естествено директен бонус, но тези хора дори не са в моята структура, дори не са в моята матрица, защото ето сега мога да ви дам един пример. Това са моите позиции в Powerhouse Feeder. Виждате, аз стартирах с една позиция през март месец, сега очаквам да затворя още няколко свои позиции, естествено да получа комисионни, но още няма да се спирам на това в момента. Ето виждате, на ниво 1 аз имам всъщност трите ми позиции са запълнени от един и същ човек, от позиции на един и същ човек. Виждате, този човек аз не го познавам. Въобще не съм го виждала, не го познавам. Той е поставен от компанията след мен, защото такъв е бил реда на присъединяването. Но ето виждате, сега ще ви покажа и на второто ниво, което ми е запълнено. Ето, имам тук хора, имам позиции. Тези хора аз също не ги познавам, но те са запълнили моите позиции. Така че, ето аз без да регистрирам абсолютно никого, аз естествено имам регистрирани хора, но дори без да бях регистрирала абсолютно никого, аз пак щях да печеля. Сега съвсем скоро очаквам да ми се затворят няколко позиции в матрица 1. Виждате, аз съм на 5, 6 и 7 място, т.е. съвсем скоро, може би утре или в други ден максимум ще се затворят тези позиции, но също така и в матрица 2. Ето, дори съм на първо място, т.е. следващата позиция, която ще бъде затворена, ще бъде моята. Моята матрица ще бъде пълна, тук матрицата е 3 по 2, т.е. 3 човека на първи ред, 9 човека на втори ред и всъщност, когато се вземат всичките тези места, аз ще получа бонуса, който е определила компанията. Така че това е една напълно пасивна матрица, без дори да правите абсолютно нищо, можете да печелите. В другата матрица, която е форсирана от спонсорската линия, също имате тази възможност. Нали, не си мислете, че нямате възможност да печелите без да регистрирате никого, но естествено, когато това ще се случи, изцяло зависи от вашата спонсорска линия. Лично моят съвет към всеки, който решава да стартира бизнес, MLM бизнес и решава да се присъедини към матрица, направете го веднага, колкото може по-скоро, защото много голяма част от вашия успех зависи от това, кога вие заемате своята позиция. Защото позиционирането тук е много важно. Времето, когато вие взимате решение, когато се регистрирате, защото всички останали ще бъдат след вас, те ще попаднат така или иначе след вас. Ето, представете си, аз тук естествено имам доста голяма структура в StyleForm, но нека да покажем първите 3 ряда. Ето, представете си, че този човек не беше взел решение веднага. Беше казала, ще си помисля, ще изчакам, още не съм сигурен, нямам парите, или нямам време, или нещо такова.
Значи, ако той не беше за своята позиция, веднага автоматично този човек ще да бъде на неговото място. И сега следващия, третия се подрежда тук, четвъртия тук, но петия отново тук, шестия тук, седми, осми, девети, десети, защото подредбата в матрицата принципно, по принцип е от ляво надясно и тя се случва последователно. Естествено, всяка компания има схема, има ред, по който се подреждат нещата, но като цяло правилото е от ляво надясно и единственото, което има значение е времето, когато вие вземате вашето решение. Защото искам да ви уверя, и съм абсолютно сигурна в това на 100%, защото съм го виждала, защото съм го пробвала. Ако вие вземете място, позиция под вашия спонсор веднага, предпочитано на първи ред, вие имате шанс реален цялата негова половин структура да попадне след вас. Ето, представете си, че той е много силен в директните продажби, спонсора. И, примерно, има възможност да регистрира 30, 50, 100 човека. Какво ще кажете за 500 човека? Защото има и такива хора, има много големи лидери, има силни мрежовици, които с подходящите инструменти и с необходимите умения постигат забележителни резултати. Така че, надявам се, стана ясно, че времето, когато вие вземате решение, е изключително важно, особено човека, който ви кани, ако той е силен мрежовик, ако е силен в директните продажби. Съвета ми е: не се колебайте, нямате какво да загубите, просто риска не съществува. Защото така или иначе, дори и вие да не успеете да регистрирате абсолютно никого, ако дори да не успеете да продадете никакви продукти, след вас ще има хора и вие ще печелите от тях, защото принципно във всяка една компания, която е матрица, имаме матричен бонус. Естествено, той на някои места е по-малък от директния, значително по-малък от директния, както в StyleForp. Защото StyleForp е компания, която възнаграждава хората, които работят. На първо място StyleForp възнаграждава хората, които са активни, които работят, които промотират. Така че директният бонус е изключително голям, 50%. Въобще такъв директен бонус до момента не съм срещала в индустрията, но все пак вие имате възможност да печелите и от самата матрица, дори да не сте регистрирали никого. Но има и компании, където матричният бонус е огромен. Единствената такава компания, за която аз знам за доста компании, се нарича Marketing Powerhouse. Тя ще стартира съвсем скоро. Ето, сега бих могла да ви покажа сайта на Marketing Powerhouse. Тук имаме часовник, който отброява времето до старта. Остават 10 дни, както виждате. 10 дни и 10 часа всъщност в момента, в който снимам това видео. Това е една матрица 5 по 3. 5 означава 5 позиции в ширина. Представете си го, за съжаление няма как да ви го покажа, защото тази компания все още не е стартирала. Дълбочината е 3 реда. Всъщност имаме по 5 позиции в ширина и в дълбочина печелим в 3 реда. Сега може би е момента да ви споделя, че колкото по-тясна е самата матрица, толкова по-лесно ще бъде за вас. Така че StyleForp е един прекрасен вариант, защото имаме две позиции само наред. По-бързо тя се запълва, по-бързо се случват нещата, по-динамични са. Колкото повече се разширява една матрица в ширина, толкова така по-малък е спиловер ефекта. Защото представете си 5 позиции в ширина. Нали, това означава идеалния вариант кой е. В StyleForp идеалният вариант е, ако всеки успее да намери по двама. Матрицата ще върви равномерно, всичко ще се запълва прекрасно и всички ще печелим $1000 на месец. Във всяка една матрица е така, но ако тя е тройна матрица, както в Powerhouse Feeder, примерно, ако тя беше форсирана от спонсорската линия, както тези двете, тъй като тя не е, тя си е форсирана от компанията и е съвсем различен тип матрица, но ако тя беше форсирана от спонсорската линия, всеки, ако намерише по 3 човека, защото
щяха да бъдат перфектни и всеки щеше да печели. В тази матрица, петорната, какво вие сами се досещате, кой е идеалният вариант? Ами ако всеки намери по 5 човека. Само че тук нещата стоят по малко по-различен начин. Аз лично се познавам с собствениците на тази компания. Ние от доста време работим заедно с тях. Това са Дарън Брадбъри и Еди Харисън. Те имат още няколко други проекта, които по един много интересен начин са обвързани, но пък всъщност са независими един от друг. Те са различни, напълно различни. Става въпрос за два пасивни проекта, на 100% пасивни проекта. Единият от пасивните е Powerhouse Feeder, вторият е Powerhouse RevShare. RevShare програмите са съвсем отделни от тези модели, за които в момента говорим. Те не са нито матрица, нито бинар. Най-много се доближават до unilevel структура, но на тях ще обърнем специално внимание някой друг път. Така че благодарение на това, че аз се познавам с собствениците, че работим с тях, аз имам информация от първите хора в света. И естествено, аз, както казах преди малко, кое е особено важно в една матрица? Времето на включване. Кой кога взима решение? Както ви казах, когато ви поканят в матрица, постарайте се да се регистрирате максимално бързо, ако така или иначе ще се регистрирате. Естествено, ако нямате желание да развивате такъв тип бизнес, това е съвсем различно. Но, понеже аз имам информация там много рано, както казах, от първите в света, ние имаме възможност да вземем нашите позиции много горе в тази матрица, съвсем горе в тази матрица. И представете си какво ще се случи след половин година, след една година, след 2 години, след 5 години. Казвам такива дълги срокове, защото това е един изключително дългосрочен проект, един прекрасен проект с невероятни продукти, но ще се спрем някой друг път специално на този проект. Виждате, имаме време, 10 дни, 10 часа, все още не сме стартирали, така че така или иначе не можете да се регистрирате. Но колкото по-рано човек вземе своята позиция в една матрица, толкова по-добре за него. Въпреки, че в Стайфорд ние не сме стартирали рано. Аз в никакъв случай тук не съм от първите. Всъщност аз разбрах за този проект сравнително късно, 5 години след неговия старт, след неговия световен старт. Представете си колко късно е това за един MLM бизнес. Но това не ми попречи да постигна значителни резултати, заедно с целия екип, естествено, в тази компания и да продължим да постигаме невероятни резултати. Защото всъщност, когато човек е отдаден, когато работи сериозно, когато е активен, когато има желание да се учи, той постига резултати, така или иначе. Няма значение дали от първите, дали от последните, защото сега, като казах първи и последни, се сещам за нещо много важно, което е характерно за една матрица. Всъщност, без значение кой, кога се е присъединил, хората, които се присъединяват по-късно, имат възможност да печелят повече от тези отгоре. Запомнете го много добре. Защото, да, от една страна е добре да сме по-рано в една матрица. Защото това ни дава предимство. Определено ни дава предимства. Не само позицията, а също така ние сме от първите, които започваме да промотираме този проект. Представете си, никой друг в цял свят не знае за проекта, а вие знаете, вие имате информацията. Информацията е най-ценното нещо. Тя винаги е на първо място и нищо не може да се сравни с това, вие да имате информацията преди другите. Но пък от друга страна, аз в момента печеля доста повече от хората, които са над мен. За това съм напълно сигурна и за това го давам така спокойно този пример. Защо? Ами защото работя повече. В момента има ли някой от нашата структура в Стайфорд възможност да печели повече от мен? Да, разбира се. Всеки един от екипа има тази възможност. Защото бонусите са предвидени така, че матричният бонус всъщност е най-малкият бонус. Матричният бонус е пасивният бонус,
но той е най-малкият бонус в StyleForb. Всички други бонуси са огромни, впечатляващи в сравнение с матричния бонус. И всъщност дори моята цяла матрица да е пълна, без аз да съм регистрирала директно никой, просто от спонсорската линия дори да ми е напълнена тази матрица, аз няма да печеля повече от тези хора, които работят, които са активни. Защото те ще получават директни бонуси, ще получават матчинг бонуси, ще получават бонуси за достигане на рангове. И аз просто нямам шанс да печеля толкова много, колкото тях, ако аз не работя. Но естествено, аз работя активно в тази компания, аз много харесвам тази компания и продължавам да работя, въпреки че развиваме и други проекти. Освен това, това е един много лесен бизнес, изключително лесен бизнес. Това е най-лесната компания, на която аз съм попадала. Имаме разработена система, заедно с нашия екип, включително Facebook групи, включително ротатор, включително всякакви други инструменти и обучение, и видеа, и въобще една автоматизирана система, която върши голяма част от работата вместо нас. Така че не случайно казвам, че това е един много, много лек проект, много приятен проект. Да пък естествено, както видяхте, има и други интересни проекти на пазара, постоянно излизат нови и нови неща. Въпрос е човек да има достатъчно опит, достатъчно знания, достатъчно умение, за да може да прецени кой проект си заслужава и кой не. А защото всъщност ние това, което инвестираме, най-важното нещо, което инвестираме в един MLM бизнес е нашето време. Това не са нашите пари, имайте предвид. Това е нашето време. Защото по принцип MLM бизнесът е характерен с това, че не можем да го започнем с една много ниска инвестиция. И ако в някоя компания имате възможност да влагате много големи суми отново и отново, сериозно се замислете дали това е реална MLM компания или просто някаква понци схема. Така че това е една от характерните особености на всяка една MLM компания. Старт с сравнително ниска сума. Няма значение, това може да са $50, може да са $100, може да са 500, може дори да са $1000 или евро. Въпросът е, че самата компания не ви подтиква да влагате отново и да теглите кредити и да залагате своите жилища и всичко всякакви такива необмислени и неразумни действия да предприемате, само и само да имате възможност да печелите. Така че това беше едно леко отклонение, просто ми хрумна, докато обяснявах. Но нека да се върнем на матрицата. Видяхте как се запълва? Ето, автоматично. Отляво надясно. Нека си представим, че аз съм регистрирала всички тези хора. Всъщност не съм само тези, които ви виждате на екрана с синьо, само те са мои директни. Но те са достатъчно, за да ви покажа този пример с spillover и за да ви стане ясно. В момента, ето, аз регистрирам. Първият човек, който регистрирам, е този. Втория е този. Третия автоматично попада след първия. Оттам нататък, когато третия започне да работи, всичко, което той работи, се качва нагоре. Ние печелим, ето, и този човек печели, и аз печеля. Но, всъщност, ако този човек работи по-активно от нас, ако работи повече от нас, той със сигурност ще печели повече от нас. Без значение, че е тук. За този човек става въпрос, абсолютно същото важи. Някой може да е на 14-то ниво, някой може да е на 20-то ниво, на 30-то ниво. Той има възможност да печели повече от вас, ако вие не сте активни и вие не работите. Това, което ви дава предимство, когато стартирате по-рано, е просто, че вие имате възможност по-рано да започнете да каните хора, да промотирате. Просто времето ви е предимство. Освен това, ако ви е силна спонсорската линия, имате шанса да получите spillover, защото виждате, тук всеки е получил spillover, лично от мен, защото аз съм започнала да работя доста силно. В сравнение с другите хора, те просто са се забавили, изчакали са по една или друга причина и всъщност благодарение на това нещо те са получили един много силен spillover ефект от мен. Така че разбрахме кои са важните неща, времето на присъединяване, кой е в нашата спонсорска линия, т.е. кой ни кани в даден проект.
Всъщност за всеки един проект е важно кой ви кани. Имайте предвид, че спонсор е човека, който може да допринесе до голяма степен за вашия успех или неуспех. Естествено, желателно е да е първото, така че внимателно избирайте своя спонсор. Нека това да бъде човек, който знае за какво става въпрос, който има опит, който се е запознал с нещата и може да ви помогне максимално, за да постигнете и вие успех, защото много малко вероятно е човек, който няма резултати, той да помогне на вас вие да постигнете резултати. Защото той просто не знае как се случват нещата. Другото нещо, което бих искала да споделя, това е лично мое мнение, естествено, но мисля, че и вие ще се съгласите, в този бизнес всичко са резултатите. Защото ние можем да твърдим, че знаем нещата, че сме много добре подготвени, че можем да ги направим, но без ние да имаме резултати, без да сме показали резултати, няма кой да ни повярва. В този бизнес не е важно кой какво говори, важно е кой какви резултати показва. И искам да ви уверя, че всеки един от хората, които вие каните, до които вие достигате, с които въобще общувате и контактувате, всеки ще ви попита какви са вашите резултати. Мисля, че това ще бъде на 100%, защото хората искат да видят вие какво сте постигнали, вие докъде сте стигнали, за да могат да преценят евентуално и те какво могат да очакват. Защото в този бизнес хиперочакванията, завишените очаквания също са нещо много вредно. Защото да, окей, в Стайфорд ние можем да печелим $2000 на месец, можем да печелим $8000 на месец. Лично аз твърдя, че можем да печелим и $50,000 и $100,000 на месец. Но това звучи много невероятно и реално няма как да се случи нито през първия месец, нито през първата половин година, нито през първата година. Така че всеки е важно да има реални очаквания за това какво ще се случи. Да, може да се печелят такива суми, но за да се развие пълноценно един бизнес, един MLM бизнес, са необходими доста повече години. Всеки един казва, който е чел книги, знае от 3 до 5 години. Това е срока, няма как по-бързо да станат нещата. Но вие си представете, това е много бързо, защото ако ние можем да станем милионери в срок от 3 до 5 години, кой друг ще го направи? Човекът, който ходи на работа от 8 до 5 ли? Няма тази възможност. Да не говорим, нали, че той реално никога няма възможност да стане милионер, защото колкото и да му увеличат заплатата, няма как да достигне такива нива. Просто няма такъв труд, който той да извършва, за да му се заплаща толкова много. Така че важно е да нямаме завишени очаквания, да имаме съвсем така реални очаквания, и да дадем време на всеки един бизнес, естествено да дадем време на себе си също така, за да усвоим основни похвати, да придобием основни умения и да започнем да ги прилагаме естествено. И сега вече достигаме за нещо, което е за по-напреднали, но аз вече се надявам, че вие напреднахте достатъчно, поне се старая максимално ясно да обяснявам как работи матрицата. И това е една доста сериозна разлика между матриците. Дали една матрица има динамична компресия? Уверявам ви, това е много, много важно. Лично аз препоръчвам матриците с динамична компресия. Какво означава това? Това означава дали вие ще имате позиции във вашата матрица, от които няма да получавате пари. Защото ако една матрица няма динамична компресия, ще останат позиции, от които вие няма да печелите. Без значение дали това е с еднократна вноска или с всъщност месечна вноска. Естествено, по-бързо, по-лесно се случват нещата в матрица с месечна вноска, защото когато някой не е активен, ето сега, нека да предположим,
че този човек тук, въпреки че няма никакво основание да го прави, той печели абсолютно пасивно, без да работи в момента въобще. Печели доста добра сума. Естествено, не е някаква впечатляваща сума, защото няма как пасивно човек да печели много. Съгласете се, никъде го няма това нещо. Но пък да кажем, той ако плаща $10 на месец и получава $100 на месец, това е прекрасно, бих казала. Аз лично бих била доволна, ако не правя нищо и благодарение на това, че някога съм взела решение да инвестирам в даден проект, печеля по $100 на месец. Но друга ми е мисълта, ако този човек случайно вземе решение да не си заплаща абонамента и да се откаже, то естествено ще има един гратисен период, в който системата ще го задържи на тази позиция. Но ако той не заплати и в този гратисен период, просто системата ще го отстрани и ще вдигне следващия на неговата позиция, което е прекрасно за следващия. Всъщност, динамичната компресия е един ефект, който е изключително благоприятен за всички хора, които по една или друга причина са подредени някъде по-надолу в матрицата. Защото те имат шанс при разместването не само да се вдигнат нагоре, а и да получат след себе си една доста сериозна структура. Защото представете си, че този човек се вдигне автоматично, всички хора, които са и от тази страна, и от тази страна, те идват в матрицата на този човек и това е много, много добре за него. Просто това е въпрос на късмет, дори защото никой не знае как ще се размести матрицата. Всъщност матрицата се мести по определен зададен модел и ние нямаме влияние върху това нещо. Но всъщност хората, които решават да се откажат, само могат да загубят и да пропуснат бъдещи ползи от факта, че не са достатъчно търпеливи и не само не развиват бизнеса, ами не предоставят време и на останалите от тяхната мрежа, от тяхната структура, от спонсорската линия да развият бизнеса. И благодарение на това, че някой, да кажем, е достатъчно търпелив или пък просто е заплатил годишен абонамент за по-дълъг период от време, това може да се окаже един така доста голям късмет за някой. Естествено, никой няма гаранция какво ще се случи. Но всъщност динамичната компресия, това е когато някой е неактивен, когато някой спира да бъде активен, просто матрицата го изчиства. И на негово място се дигат хората, които са под него, ако има такива. Ако не, просто има по-голяма вероятност бъдещите хора, които се присъединяват, бъдещите дистрибутори да попаднат след него. Това е динамичната компресия. Но всъщност, ако този човек, въпреки че не е активен, не заплаща абонамента си, не работи и не прави нищо, ако той остане в моята матрица, аз ще имам една позиция, от която няма да печеля абсолютно нищо. Но представете си, че аз навсякъде в матрицата имам такива позиции. Това значително ще намали моята бъдеща печалба и това никак не е благоприятно. Така че лично аз препоръчвам, търсете матрици, които са обявили. Естествено, това нещо се знае предварително. Търсете матрици с динамична компресия. Това означава, че във вашата структура няма да остане нито една позиция, от която вие няма да получавате възнаграждение. Кои са другите матрици, които лично аз не харесвам? Ами това са матриците, в които имаме апгрейд. Тоест, казват ние започваме с определена сума, да кажем $50. Но, за да започнем да печелим от долно ниво, ние трябва да внесем по-голяма сума или пък задължително трябва да имаме хора след себе си. За да печелим, да кажем, от това второ ниво, ние трябва да сме сигурни, че тук на това ниво имаме 2 човека, които са заплатили сумата. По същия начин, по тази логика, нали, трябва да имаме и отдолу още по 2 човека задължително, които са заплатили тази сума, за да можем ние да печелим и да вървим нагоре. Уверявам ви, че в никоя матрица нещата не се движат равномерно.
Защото ние работим с различна скорост, с различно темпо, защото се присъединяват много хора и никога не може да се гарантира, че всеки един може да намери двама човека. Естествено, много естествено, много е нормално всеки да може да намери по двама човека. Защото в световен мащаб е изчислено, че в мултилевел маркетинг индустрията всеки един нов дистрибутор може да регистрира 2,3 човека. Тоест всяка система, в която е необходимо да имаме по-малко от двама директни, е много добра система. Да, така е. Но всъщност опита доказва, фактите говорят, че има хора, които не могат да регистрират абсолютно никого. Не двама, ами и един човек не могат да регистрират. Тогава нещата не се движат равномерно. Всъщност те никога не се движат равномерно. И за да ви го покажа това нещо, ще ви покажа моята матрица. Ето, виждате, аз имам на първи ред двама, да, пълния ред ми е напълно запълнен. На втори ред имам 4, на трети ред имам 8, на четвърти ред имам 16, да. Тези 4 реда са напълно запълнени. Абсолютно пълни. Но виждате, вече на 5 ред нещата не върват равномерно, въпреки че аз имам хора и на 14 ред, имам и на 18 ред. Виждате как нещата не върват равномерно. Какво означава това? И просто, че не всеки е намерил по двама и няма как тази матрица да се запълва равномерно, защото аз съм намерила, да кажем, 20-30, има хора, които са намерили по 20-30, но някои не са намерили нито един. Така че, ето, нещата не върват равномерно и именно за това аз не препоръчвам поне за начинаещи матрици, в които е задължително изискване всеки да има по двама, защото просто не се случват така нещата и вие това нещо не можете да го контролирате по никакъв начин, колкото и добро желание да имате. Да, защото и на мен ми се иска в StyleForp всеки да е намерил по двама и нещата да върват равномерно. И аз в момента да печеля матричен бонус $8000 на месец. Но на практика сме доста далече от това положение, въпреки че естествено има шанс да го достигнем, ако продължим да работим така усилено, но просто няма да е в близките месеци със сигурност. Така че това е относно другите матрици, но нека да продължим малко повече за тази динамична компресия. Защото това всъщност, този ефект негативния, може да се наблюдава и в матрица, където таксата е еднократна. Защото, да кажем, $50 еднократно. Вземаш позиция в матрицата. Ти си някъде в матрицата. Но всъщност това, че ти си взел позиция, че си закупил някакъв продукт, че си дал определена сума, въобще не гарантира, че ти ще работиш за бъдеще. И всъщност може всичките тези хора да са си платили еднократната сума, но никога да не започнат да работят, да не намерят абсолютно никого. И какво правим тогава? Нашите неща спират. Защото колкото на по-долен ред се случва това, толкова по-лошо. Нашите неща спират, нашите печалби спират, защото ние не можем да намерим 64 човека, или пък 160, или пък 80, или пък 160. Няма как един човек да намери толкова много хора. Естествено, има и такива хора, но те са топ лидери и е много малко вероятно ние да привлечем точно такъв топ лидер, ако ние самите нямаме умения и не сме достатъчно подготвени. Така че просто за еднократната такса също това имам предвид, че се получават натрупване на неработещи хора, на всъщност неактивни хора, които спират нещата, спират развитието и не бихме могли да продължим да печелим по-надолу, ако тези хора са мнозинство. Докато при динамичната компресия, при матрицата на StyleForp, без значение колко хора останем, ние можем да останем и 10, 20, 30, 50 човека, няма значение. Ако всички ние сме работещи, ако станем само работещи, нещата стават прекрасни. Просто нямаме празни места, нямаме дупки, всичко върви равномерно и ще печелим всички, нали? Естествено, това е целта на матрицата, всеки да печели, всеки от екипа да печели.
Но вече може би си мислите, че матрицата е един чудесен модел, невероятен модел, че всички трябва да работим матрици и че аз препоръчвам единствено и само матрицата. Не е така. Най-вероятно ще ви изненадам, но матрицата, както и всички останали планове, има и негативни черти. Не всичко е розово, както е на екрана в момента. Не всичко е прекрасно. Естествено, винаги има плюсове и минуси. Няма как да бъде по друг начин. И понеже целта ми е да бъда обективна в това видео и съвсем обективно и безпристрастно да ви представя нещата, ще ви кажа, че матрицата има и негативни черти. Кои са те? Ами на първо място матрицата ощетява силните рекрутъри, хората, които могат да продават, които могат да регистрират много хора. Да, матрицата ги ощетява, защото всъщност печалбата се разпределя между много хора. Ето виждате, ако този човек регистрира някого, печели и той, но и този, и този, и този, и още 8 нива нагоре. А тези хора, може директно нищо да не са свършили. Разбирате ли? Може абсолютно нищо да не са свършили, но те печелят. Вместо да печели само този, който е заслужил, който е извършил действия и цялата печалба да отиде при него. Така че матрицата е благоприятна за мнозинството и аз съм напълно уверена и твърдя много отговорно, че матрицата е единствения MLM модел, в който могат да печелят и хората, които са по-слаби в директните продажби. И нито бинара, нито Unilevel могат да предложат това. Защото матрицата позволява. И има такава опция. Но пък ощетява силните, защото ако те са в друга структура, да кажем в бинар или в Unilevel, те биха печелили доста повече. Така че имайте го предвид, въпреки че естествено всяка една компания може да се печели достатъчно много, стига тя да е стабилна, стига тя да е сериозна, да продължава да работи дълги години напред и да плаща на своите членове. Така че без значение толкова от компенсационния план, от самия продукт, вие можете да успеете във всяка една компания. Но въпросът е къде е по-добре да вложим усилия, да вложим време, да инвестираме, така че няма как да не го споменем това нещо. Другото, което най-вероятно е негативно за матрицата, е, че не можете да бъдете на 100% сигурни, че ако се присъедините към дадена матрица и не вършите абсолютно нищо, вие ще печелите. Да, за съжаление, това не е пасивен бизнес. Има други проекти, в които може да се печели пасивно, но матрицата, форсирана от спонсорската линия, не е сред тях, защото всъщност никой не може да гарантира какво ще свърши вашата спонсорска линия. Дори те самите не могат да го гарантират, защото понякога има хора ентусиазирани, влизат, искат да превземат целия свят, да спечелят $1000, но ентусиазма им изгасва много бързо, след 2-3 дни, след една седмица. Така че никой не може да бъде на 100% сигурен как ще процедира спонсорската му линия, как ще се развива спонсорската линия. А ако вие не работите и вашата спонсорска линия не работи, вие фактически няма откъде да печелите. Нека да кажа малко и за бонусите, които предоставя матрицата. Почти във всяка матрица имаме директен бонус, когато ние директно намерим нов дистрибутор, нов човек, който е в нашата всъщност регистрационна линия. Защото има разлика от матрица, има разлика и различно е регистрационното дърво. Защото матрицата, в нея има много хора, някои от тях въобще не ги познаваме, не сме ги намерили директно, не са ги намерили нашите директно регистрирани. Това са хора дошли от спонсорската линия, от spillover ефекта. Те попадат така или иначе в нашата матрица.
Но пък имаме и регистрационно дърво, където са хората, които ние директно сме поканили на първа линия, на втора линия са хората, които те директно са поканили, на трета и така нататък. Така че имаме различни бонуси. Основните са 3 вида. Единият е директен бонус. Няма компания, поне почти няма компания, защото в момента се сетих за една, но тя е по-така интересна. Така че е изключение, по-скоро изключение от правилото. Повечето компании ви възнаграждават за директно направена продажба, като ви предоставят директен бонус. Както казах, в StyleForb, например, е много висок този директен бонус, но обикновено той варира между 10 и 15%, в StyleForb дори е на 50%. Така че това е изключение по-скоро в индустрията. След това имаме матричен бонус, т.е. от всеки един човек, попаднал след нас в матрицата, без значение кой го е намерил, ние получаваме бонус, който се нарича матричен. Тук е по-малък, естествено, след като ни се предоставя толкова висок директен бонус. Нормално е следващия да е по-малък, защото иначе няма да излязат сметките. Но лично аз знам и за компании, където матричният бонус е огромен. Огромен, пример за това е Marketing Powerhouse. Говорим за 12% матричен бонус. И това сравнено с 0,25% матричен бонус в StyleForb, естествено всеки един от вас може да си направи сметката колко голяма е разликата. Но както казах, всяка компания има предимства, така че не може да се каже в никакъв случай, че едната е по-добра, другата е по-лоша. Просто нещата са насочени в различни посоки. Някъде е сложено повече, другаде е по-малко, така че сметката да е точна. Но по принцип в матрицата имаме и матчинг бонус. Матчинг бонус лично е моя любим бонус, защото ние имаме възможност да получим процент от възнаграждението, което получават нашите директно поканени хора. В StyleForb дори матчинг бонус е в 5 нива, което е много впечатляващо, защото също така той е огромен. Говорим за 50% от първо ниво и съответно той намалява така до 5-то ниво. Но също и в други компании пък имаме матчинг бонус само върху нашите директно регистрирани. Но това означава, представете си, ако ни се предостави възможност да печелим 50% от това, което печелят нашите директно регистрирани, това просто е огромно. Това е умопомрачително. И всъщност аз и в момента получавам много по-висок матчинг бонус, отколкото матричен. В пъти по-висок матчинг бонус, благодарение на това, че аз имам директно регистрирани. Затова, както ви казах, без значение дали аз съм започнала, дали някой друг е започнал, ако човек не работи, няма как да печели много, дори и в една матрица. Дори и да бъдете на първа позиция в една матрица, това не ви гарантира бъдещи големи приходи. Но понеже говорихме доста, споменахме вече и бонусите, аз предлагам да приключим за днес. Естествено, ние ще продължим и с другите планове. Ще говорим и отново за матрица, защото в никакъв случай не можем за толкова кратко време да изчерпим толкова обширна тема. Има много тънкости, много други тънкости, но според мен основното, което трябва да знаете, поне на първо време, това са тези неща. Времето, когато вие взимате решение да се присъедините, има значение. Колкото по-рано, толкова по-добре, защото това ви предоставя предимства. Другото важно нещо е, че в матрицата има спиловер ефект. Има спиловер ефект и всъщност няма значение къде някой попада във вашата матрица, вие печелите от него. Нямате специални изисквания, той да бъде вляво или вдясно, или пък да имате един директен или двама директни. Няма такива допълнителни условия. Принципно, който попадне след вас в матрицата, благодарение на това, че вие по-рано сте взели своята позиция, вие печелите. Колко печелите? Видяхте, че са различни процентите, дори много различни. Всичко зависи от компенсационния
функционалния план. Другото важно нещо е търсете матрица с динамична компресия, защото тя дава шансове вие да печелите от всяка една позиция в нея. Защото ако няма динамична компресия, получавате позиции, от които никога нищо няма да спечелите, благодарение на това, че просто има неработещи хора или че има хора, които се отказват. Но всички матрици, за които аз се сещам в момента, тези, които представям, имат динамична компресия. Другото е, колкото по-тясна е една матрица в ширина, толкова по-добре, толкова по-лесно, толкова по-силен спиловер ефект. Но зависи, защото да кажем матрицата в Marketing Powerhouse ще бъде 5 по 3, това означава 5 на първа линия в 3 реда. Но тогава пък доста по-малко хора запълват цялата наша матрица и ние имаме възможност да печелим. Така че всяка, както казах, има предимства и недостатъци. В никакъв случай аз в момента не промотирам дадена компания. Компаниите, които желая да промотирам, аз това го правя, така или иначе, без значение дали на моята Facebook стена, дали в YouTube, дали в различни Facebook групи, дали в другите социални мрежи. Лично аз участвам в тези и за това показвам тези, защото просто такъв бек-офис имам, с който да илюстрирам нещата, просто да имаме нещо визуално. Така че всеки може да избере бизнеса, който най-много му допада, продуктите, които най-много му допадат, екипа, с който желая да работи и да печели. Така че от мен успех и до скоро!